успокоя. Нощта ми се само чай. Но чай винаги ми се успокоява. Я чакай малко, не трябва да се успокоя от чая! Не мога. Сега пак трябва да пътувам, не ми време за спокойствие. Я чакай малко. Нека да се почна на приятелите ми. Едва ли ще ми помогнат? Мисля да си казваш, да може ли да ми помогнете да... Извинявам много, не те разбирам, ама да потвърдам, че мислите си много заета. Ало, завейте, може да ми помогнете на домашча? Много е спешно. Как да ви помогна, когато... моля ви, помогнете ми, защото през цялата време на вакацията съм си написал домашната. И искам да казвам нещо, че... съжалявам, сега съм много заета и сега съм на почивка. Какво? На почивка ли? Ама, вие сериозно ли? Да, аз съм на почивка и няма как да ви помогна. Пак ти! Не, какво да правя сега? Кой ще ми помага на домашното? Я чакай малко! Мило! Помагай ми домашните! Да, вече си компютърен гений! Може всичко да правиш! Айде! Ти си най-умния! Имаш всичко! Като компютър! Айде, дай ми! Атака! Пиу! Аха! Yes! Атка, пиши! Направих. What the fuck? Не, какво да правя? Сега не може. Не, трябва да бегам от тук. Няма да бегаш от тук, копачко. Да, трябва да ни помогнеш. Да, много е спешно. Не. Мисля, че почти сме изчистили, нали, момичета? Я чакай малко, нека на някой от тях ще ми помагат домашната от тяхната ваканция. Кики, той е нещо като маймунче. А Бриджит е нещо като тромава. Корина, no comment. За Рене... не знам. Нека да започвам. Хей, Рене! Може да ми помогнеш домашно от цялата вакация на цялата вакация съм писала. Моля те, помогни ми. Ще ми помогнеш ли? Спешно е много. Утре сме на училище и не знам как ще напиша. Моля те, помогни ми. Как не, идиот? Моля те, Корина, помогни ми. Преди изпълниш всичките ми задачи, да ми приготвиш за лягане, да ми наричаш кралица Корина, да изпълниш чайове и така нататък. Не. Моля, преди помогни ми, трябва да лязна вакация, съм ти написала домашните. Бих ти помогна, мама. Как? Тъй като ти напишеш, ще мамиш. И няма как. Добре, що му казваш?